много. Даниела Попова. Антон Пейчев. Мирянка Съден. Вероника. Диана. Русана. Александър. Потенциалът на децата. Музика. Култура. Музика. Култура. Социални политики. В екипа на социални политики. Да популяризираме музиката сред младите музиканти. Взаимно да се помагат хората, взаимно да могат да се събират, да се направят обучение, било то как да се записва песен, как да се измисли текст, как да се направи композиция. Темата ни е малките хора създатели на голямата промяна. Невероятно помрачителна. Да осъществим комуникация с възрастни хора, хора над 65 години и реално много проста и конкретна. Да провеждаш разговор с хората. Да се почувстват отново млади, да вдъхнем отново живот в тях. Кое е третото пространство? Не знам въобще за никакво трето пространство, наистина. Аз. Не знам за какво става реч. Пространството, в което нямам идея. Има още две. Пространства. Не, първо за третото ще говорим. Искам да говорим за третото пространство. Това, което е настоящето и бъдещето. Стълбите пред библиотеката и площадките пред библиотеката. Това е нещо като малък хеликоптер. Това е едно, дето лети и... И снимах красиви работи. Мен. Щуроти, където снимат много хора с тях. Толкова не съм натиста с техниката, че... Моля. Това е нещо ново, което всъщност изобщо не разбирам. В усмивките им. В тяхната естественост. В играта. Той не се крие, той е явен. В това да ги мотивираме, да ги вдъхновяваме и да се грижим постоянно за тяхното развитие. Потенциалът на децата се крие в малката частица звезден прах, която има във всички нас, така или иначе. И България, и чужбина. България. Аз се избрах. България определено, чужбина също много ми харесва. България винаги. За момента България. България. България и чужбина. Ще има много творчество, което да споделя с хората и... Като за начало да представим колко добре сме се справили с нашия проект до тук и да го доразвием. Още по-грандиозни от тази годишната. Големи. Да сме задружни и да сме мотивирани. Това е достатъчно силна идея. Идеи има много, важно е да се действа. Страхотно. Ти не си успял. Любовта да те направи.